Здравейте! Казвам се Радослав Първанов и съм възпитаник на Техническия университет Габрово. Записах да следвам в нашия университет, както го наричаме всички габровци. Университет с 60 годишна история. Направих го, за да надградя наученото в професионална техническа гимназия доктор Никола Василиади Габрово. Получих двете образователно-квалификационни степени бакалавър и магистър, специалността електроенергетика и електрозавеждане, като по чудесен начин се съчетаваше теорията и практиката. Днес съм магистър-инженер, който 10 години работи по специалността си тук в родния си град. Препоръчвам Технически университет Габрово заради доброто подготвяне на инженерните кадри, заради отличното предаване на науката и за това, че българската индустрия получава добре подготвени хора, които да развиват и да движат България напред. Това място се намира в центъра на България с отлична лабораторна база и много добри условия за научни разработки. Препоръчвам го на всички.